Нещо ново е подкода. Вади цигари. Сега ще ви демонстрирам първият си номер. Те колегите до преди малко демонстрираха същия. Деца, не прави деца вкъщи. Оф, майко мила. Да, че, че ми стана гадно, аз май ще откажа днес цигарите. Все по-хубаво става. Гледайте внимателно. Сега ще ги... А, така... А, не! Не, не искам да гледам, ао... Ао... Еха, браво. Майко, загаси ги в езика. Човекът е пелник. Юнак, дай си бележник. Това е първият номер, който ви демонстрирах. Как не съм се сетил и аз това? Вторият номер, който ще ви представя е... А, това има продължение. Така, пини водичка. Пиене на вода. Вау! Как не е пиене на вода, ами пиене на цяло шише с вода. Това беше неочаквано. Без ръце. Без ръце. Ешко. И смукай шишето. Е, не, е, не. Според мен. Ти направо ни уби. Третият номер, който ще ви демонстрирам. Аз очаквах тук Саша и Дени да излязат вече на сцената с тази кулминация. Чакай сега. Страх ме е да кажа пепел ти на езика. Не, шлапна е. Какво има там вътре? А, тук има ястие, което не всеки човек може да го консумира. Само искам да гледате внимателно. Какво лапна сега? Какво имаш ли в това? Черво ли е това? Черво е. Масурово черво ли? Бахор. Ямбулска оплетка. А това, което консумирах преди малко, е око от овца. Ау, ау, око от овца, да. Ако видите едно око овца... А масурово ли беше окото? Ами, хрупкаво е такова. Ау, браво. Хрупкаво око. В принцип, аз много обичам животни и не бих заколила овца или коза. А как тогава им ядеш очите? Що му ядеш окото на това животно? Чакайте, бе, номер е друг сега. Спокойно. И накрая, за финал, ще ви разкажа едно стихотворение. А, добре, тук вече ще ви разкажеш стихотворение. Да, да. Което е по моя идея. А. Болна от корона ми вика... Свали си панталона, изкарай микрофона, пускай ми Мадона, заведи ме на купона. И аз и викам, миличка, донеси ми биричка, толкова си яка, страхотна кака, хай да ходим на матрака. Аз има, мисля, че Иван Русинов има голям напредък от миналия път и така не знам докъде ще стигне.